Артефакт на мрака. Къс разказ от Петър Тушков. Томи! Никакъв отговор. Томи! Пак никакъв отговор. От всекидневната се чуваше премереният глас на коментатора на вечерния футболен матч. Майката на Томи отново обърна очи към стълбите за втория етаж. Томиславе! Вечеря! Идвам! Тя се обърна и влезе в кухнята. Тупуркане на крака по меката пътека в коридора горе. Препускане по стълбите, последвано естествено от кратка пауза, когато 13-годишният Томислав очевидно реши, че рискът си струваше и ще стигне по-бързо, ако прескочи 4 стъпала наведнъж и се приземи с 2 крака в подножието. Дум! Имитира поднос звука от приземяването Лидия и излезе понесла супника с 2 ръце. Томислав я заобиколи с минимален вираж и хлътна в трапезарията. От всекидневната лениво се зададе и бащата на Томи. Лидия му се усмихна, когато той я погледна и потърка объркано лице. Сигурно мачът беше скучен и бе задрямал. Как мина денят ви днес, поинтересува се Лидия, докато раздиваше супа топчета, грабваше единствената филийка, която си позволяваше за деня и се нахвърляше на вечерята, без да се интересува какви ги вършат мъжете. Вдигна рамене Виктор. При теб? Оф, каза тя и бутна празната си чиния. Той се засмя. И двамата погледнаха към Томислав, който предпазливо гонеше едно топче в чинията си. Не разбрах, не се сдържа Лидия. Томислав дигна стресното очи и Лидия можеше да се закълне, че в тях се мярна злоба. Но след това изведнъж нямаше и Томи отговори. Намерих артефакт на мрака. Лидия завъртя очи. А домашното намери ли си? Не, прилича на камък. Мисля, че някой го е изгубил, обясни Томислав. Видеоигри, обясни на свой ред Виктор на жена си, когато тя го погледна въпросително. Мисля, че се разбрахме игри да се купуват, когато си вдигнеш оценките, обърна се тя към Томислав. Момчето заби нос в чинията си. Виктор си намаза чесново хлебче с масло и също погледна сина си, подчертано въпросително. Не съм гладен, каза Томислав. Яда ли след обед? Попита Лидия. Да. Поздравления, значи пращиш от енергия, която можеш да преобразуваш в акъл, като преди лягане ми представиш домашно по математика. Момчето се потътри окаяно нагоре. Лидия почака вратата на стаята му да се затвори, въздъхна и също си взе чесново хлебче. Ще се оправи, каза Виктор. Но момчета им трябва повече движение. Ще го запиша на футбол. А аз на частен учител по математика. Футбол и математика, пошегува се той. На тренировките ще му викат математика, а в час по геометрия футболиста. Да си стиснем ръцете и да признаем, че не се интересува нито от уроци, нито да рита топка, каза тя. Не знам какво да го правят това дете. Да го сготвим за вечеря, ухили се като зъл гений и той и по 3 ръце. Да го продадем на вещица, която да го сготви за вечеря, изкиска се тя. Какви ги говоря? И да попитаме вещицата дали и се осладил, вдигна сърдонично мизата той. Аз какви ги говоря? Лидия беше пребледняла. Против волята си бе сложила ръце на масата с дланите надолу. Не знам, не мога да те разбера добре, каза тя. Може би защото си мечтая да съм анорексичка и да мразя живота си на съпруга от предградията. И аз не мога да те разбера, каза той, но понеже затлъстявам, оплешивявам и се задъхвам ритнали 2 пъти топката, както и защото искам да те запиша с чукундурите да риташ в футбола и тайно те презирам, че не си от никой отбор, но най-вече от Левски. Майката и бащата на Томи седяха сковано с ръце на масата и гледаха ужасено един в друг. В стаята си Томи помълча малко. Компютърният екран пред него беше черен. Компютърът му беше изключен. На черния гейминг пад пред клавиатурата му беше поставен объл, лъскав, бездънно черен ръчен камък, който едновременно бе прозрачен, но и не пропускаше светлина. Лявата ръка на Томи, сякаш беше устата на кукла, каза: ще си догледам мача. Дясната ръка на Томи отговори: все едно ми пука.